Явно по-скоро отпада. Малко обучение трябва. Той си като хеликоптер върви. Да. Не. Значи ще му трябва бутуш такова. Дай го. Няма нищо. Засилва се. Не бе, той. Нещо да пардон. Трябва му такова ски. Трябва му ски и мотора да му го изнесе още малко нагоре. Нагоре, ако имаш... Със специалното лепило. Да, той фаща за една секунда. Той фаща за секунди. Обаче важното, че лети. Стига.